И здравейте, хора! Днес, както сте разбрали от заглавието на видеото, ще правим предизвикателство. И предизвикателството е не мога да използвам ходенето. Не знам от къде в смисъл, защо се навих да правя такова видео, просто ми дойде някъде. Героите, според мен, ще е Стю. Може да е Стю, Мортис и другия. Аз май го нямам другия. Да, аз Мико го нямам. Да. Първата игра ще е с Мортис. Ако нещо почна веднага да ходя, много съжалявам, просто не съм свикнал и ще играем на Dual Showdown. И започваме игра. Ще ми е много, не знам, ще ми е много интересно. Хайде, така. Зарежда. Ох, някъде се спълнахме. Като ми се напълни това. О, точък. Бега тук. Я да хора се крия аз. Оба! Не, много е трудно. Много е трудно. Много е трудно, хора. Няма как. Много трудно просто. Просто ужасно трудно. Първата игра е неуспешна. Втората игра пак ще е с Мортис, да видим дали поне ще направим нещо. Обаче е леко трудно. Както виждате. Не е много лесно да се играе така. Има зиробот. Аз тръгвам на някъде. Минута, майти. Хоп. О, тук има някакъв аш. Бегай. Бегай тук. О, мек. Не. Махни се. Моля те. Ей, тук няма. Добре. С Мортис не ми върви. Сега ще играе с Стю. Нека да видим къде е Стю, господин Стю, така. Господин Стю тук. Сега ще го играем с него. Третия, за жалост, е Мико, обаче аз го нямам и това много ме дразни. И да, не мога да игра с Мико. А той е много добър. В момента аз осъзнах нещо. В момента не мога да се движа. Трябва да намеря рандъм пич. Да го... Някъде. Някой. Може ли да дойде, моля? Не! Айде, Джаки! Джаки! Бягай! Сега, Джаки, бягай! Бягай от тук. Бегай! Бягай, не се занимай с него. Аз правя предизвикателство, ма никой не знае. Освен вие. Не го дърпай! О, добре. Не си го използвай, супер. О! Оп! Не! Много е трудно без ходене, много е трудно, хора. Обаче поне сме плюс 7. О! Стар дропреч. Айде втора игра. Иначе имам един приятел, където мога да... Ако знам как да му сложа името в описанието, ако знам как ще е супер. Ако не знам, айде кит. Опа. Някой? Тук? Да те пипна? Оп, Мико! Айде, Мико! Добре, тук май никой няма да мога да пипна. Мико. Опа! Брат! Левкай! Аре, Бул, какво гледаш? Най-накрая. Кит! Айде! Да! Сега сме с една купа. И ще правим още една игра с Стю, защото той е леко по-лесничък. Могат някои хора да ми кажат, Мортис е много по-лесен. Да, разбирам, за всеки, който както прецени. Добре. Аз в момента не мога мръдна.
И трябва да изчакам някой. То сърч го убих. Маче аз не мога да мърдам. Добре. Ай, тук. Умирай! Не. Аз не мога да се мърдам, приятели. Ох, този бел, какво ми направи? Какво ми причини ти? О, много е трудно, майко. Четвърти ранг. Ох. Между другото, другата игра може и да е с мелоди и да не изпълня чаленджа. Просто така. О, с кит много лесно. Може би. Едгърчо, ела. Сега, ако и той не може да се движи... Добре, той може да се движи. Бягай, не натам, бе! Бягай! Тебе трябва да те оцеля! Оцели! Майките обаче не може да бие. Като гледам. Или може. Можеш ли? Не скачай. Айде. Не на том! Не, ти си много слаб. Брат! Тук ще изгубя много копи. Ама не ми пука. Съм 16 000 копи. Съжалявам, че качвам клипа толкова късно, просто нямам време. Айде, мога ли да стигна? Хора, леко ще наруша правилото да иде малко напред. Браво на нашия! Ама той умира също! Не! Бягай! Бягай от това, Анджел! Хора, не мога. Не мога, хора! Не мога да се мръдна. Шо да? Хора, аз не мога да се мръдна. Да, ако става. Не мога да се мръдна. В момента ще трябва леко да мръдна, брат. Фосбъстър. Айде да някой ще дойде ли тук? Кемпят ни в храстите. О, хора, не мога. Брат, този бъстър! Добре, както и да е. И най-накрая, и това е последната игра. Много искам нов герой. Легендарен. Между другото, моите легендарни герои са Сърч, Амбър и Мейк. Да. Поне тук мога да бия. Обаче... аз в момента не мога да докосна никой. Бея! Може друг ден да направя някакво друго предизвикателство, примерно да не пипам такова храстите. Ама брат, ти къде се спална? Аз в момента не мога мръдна от тук. Натам ако мога. Ако мога. Не мога. Айде. Изкъртени сме. Аз не мога да се движа, брат. Не! Що ми издаваш? Уа! Не, съжалявам, хора. Много съжалявам, но просто трябваше да мръдна леко. В момента не мога. Е така лекичко ще мръдвам. За всеки случай. Има Неко Беа. Неко Би. Ела ми. Come here. О, не! Не, бягай оттам! Защо нямам такова? Браво! О, добре, пак сме на плюс, не ми пука. Пак сме на плюс. Ето, знаеш, можеш да ги убиеш, моля те, пич. Убиваш ги.
си! Ти си приятел мой! Не! Яш! Ау! Айде, не натам! Айде, нашия си замина. Еми, отиде си, пичо. О, да. Еми, хора, за жалост това ще е от клипа. И да, чао, до утре!